Вече ние сме на това. О, не, аз не. Ние сме на това. Thank you.
Ти кажа там, ще го намериш, дали си специалист. Да. Да. Една визитка. За какво? За какво? За избор, да. Да ме вкараш вътре. Аз си гласувам, бадаеме. Абе не ме, на който има там ще дадеш, айде голяма работа. Добре. Остави пред блока там, де живееш. Не, се дам. Ще кажа някой. Ти за общински? Ти за общински? Да. Да. Добре. Добре. Да. Да. Народната част. Народната част. Ще подобрим. Ще подобрим. Да. Да. Контакти. Контакти. Добре. Добре. Thank you.
faccio così. Lo dico io. Thank you.
Thank you.
слушаш? Това е символ на петела. Това е символ на петела. Сол гайда. Там пишеш, що петела кори. Ма народна приказка, там нещо взаимодействие със слънцето, слънцето не щало да печее, па не знае с кой петела са намокрил нарочно. И слънцето рекло, чакай сега да взема да го изсуша, той ще е истинен тоя петел, нямаме петел. И излязло слънцето и той така коригал, такова радостен на речи. Някоя много интересна история. Коминате. Бъка беше на български легенди предания, аз само си имах корицата на трябва. Една матка танцорка беше тя учи глаголи. Сплатно било долу на мола. И вика, наш нашка лесно е учи. Но викам, то ни генетично зададено ни е, че го знаем това от векове, просто ви го припомняме. И го припомняме. И какво това да им показва? Това са моторите, гледаш? Това са моторите, гледаш? Това са моторите, гледаш? Това са моторите, градивна, завис. Нали има градивна критика, а там градивна завис. Трябва да има нещо да видиш, да запориш. Това е друго, доспавам се и днеска не спай сега. Аз отдих и долу ред бул на промоция. Три нещо, тук за 2 лева рекламал дарпа и дарпа. Някакъв път ти енергийни напит. Рядко ред бул, но плащаш марката, иначе другите са същите. Реално, да. Ама това са... Аз имах в Гърция проблем, мол мачерпиха с тъпа на улицата, идват ми носа. Там нещо страшно е седно. Събирам една раница, я не мога да взем. И обаче... Абе, тук ме боли, тия двата пръста връзваш и камака нещо. И като ме заболява, мъча се свирява нещо. И пият енергия. Напитки, кафета, мачерпа, и то ми изтегля калата. И се срещнах с една диетоложка, викам, кажи кого правя. Спирай ги, вика тя. Ти не можеш да спиш по удяците. Вика, тук местните на остров Тасос имат производство на... Айде стига да пита. Сусамов такан. Остави бацо. Сусамов такан смлян с мед. И това има процент, повече калци и по-добре освоим, отколкото на киселото мляко. А от прясното въобще не освояваме. То даже и то ти изтегля за обработка. Тия с остеопорозата пият прясно мляко и той тегли калци. И те не го знаят, това е ставащо по-зле. А ние прясното мляко спираме и обработваме на еди колко си годишна възраст. Спира ензима там. Нали, пиш го някой път за удоволствие, има си някои ползи, но не се освоява някои ралци вътре не се освоява. Ти го пиеш и ползваш лактозата, лактозата малко надебелява от нещо. Аз такива ралци съм почнал да ги уча от 6-ти клас от една книга за културизъм. Като се почна то вътре, витамини, протокол, тялото, аз отивам по биология, она ми вика, ма ти как, къде научи, къде научи, 600 мускула на тялото? Айде си ходи тата, ще да късно. Айде късно. Борисе. Калин. Калин Орела. Калин Орела. Филма Калин Орела. Да. Ми отхапа го един, отхапа да отхапа на другото, ама не можа. Не го пазил, другия път. Поех да събия за събора. За събора. Той е чупен тук. Защото като се бориш, като ти ударят ухо, тук то се щупи, то се деформира. Чакай да не ги гледам тия, че ми се развали петите. Да, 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 не, бе, ще духне някой ден вятър. Вятър. Слушай, искам да се духне вятър на промяната и да ги промени.
един ден малкият се намита на пъздих. Вика, и те са си от също на язика на учител, а като гледат и вашите парламент тако брат. Вика, вас как ви не е срам да се знаме? Айде. И те, бе, ниско стоя. Те са такива, те веднага се оттеглят. Какво си като? Това е голема балон, това е балон, това е детски глупости. И онем, и онем. А ти гледа ли в забележа Александър Михов, каза на кмета? Студин, Спартанск, не ли срам за трети мандат? Да. Целя плен рухлави. Аз ти гласувам. Да го подкрепя, Мони е в стиле. Кой? Мони кого подкрепя? Един младеж. Чакай бе, да не е тоа. Ето това е елита, да направим добър вечер. Фотографии. Нали знаеш Дъгла Санович, кой казал? Върховният съд. Дето избира съди. Той е в комисията, която избира съди. Човек не може. Един юрист няма. Ето Спартански, юристи може да има катастрофа в мотор. Много сериозно. И се връща от долния свят. Защото той е голям моторист.
просто извадих да посвира, да видят да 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 ми обърнат внимание, те не ме погледат. И трябва да свира по гребалния марш. Thank you.
Царволи? Царволи? Не Царволи, едно време Царволи ли? Не Царволи, не на Вушта, кое е на Вушта? На Вушта, е тука деца на Вива. А, така това ли бе? Тя да. Ги знае, ма. Това са си бащи едно време, дето. Да, да. Черни само. Черни, да. Те са кафяви били. А, всякакви има. Всякакви ли има? Да, знам, тя едно време. Го питам, що черни, не си Царволи черни, другите бели. Той вика, ми каже, гониш тъмното с белите Царволи, турда, ти си светеща мишена, вика. Майка ми пише, аз да снимах с сина ми, сега пас не. Ходихме в билата, те, май не беше преди малко. Не се чуваш? Не, аз бях и зах долу, провизии, провизии. Не можеш храна си на ми. Абе, то малко скъпо на билата, ма няма наблизо. За някои неща е доста по-ефтино. Да, има, да, има. Пратихме та в Испания, при баща му. Те идваха на една депутатка, брат, и тук вика човек, трябва да вземем в Америка да дойде. А, една от близо, една от далеко. А, то няма да стане. А, трябва да си по-надалеко. Тя не мога да изкарам иначе. Още, още, отдалеко ли? Фан ще обръс? Чакай, чакай, чакай. Утре не си ли тук? Няма, няма, дай сега. Утре няма. Утре няма. Руснаците си знаеш какво правят? Като се разделят. Като се разделят. Пият по една голяма, защото са преживели войната, не знаят нали са видят утре със същия човек. Ама виж, по-отниско. Обектива на нивото на пъпър. Да, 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 виж. Още отниско. Точно там, дето беше там. Да. Да. Малко на високо. Малко на високо. Ето, виж. Ето, виж. Е, тук пъп, е така. Гледай сега. Гледай сега. Снимки в цял ръс, обектива трябва да е на нивото на пъпа, иначе става го горе. Не, аз снимам отдолу, така изглеждат краката по-долу, изглеждаш по-висок, когато снимаш. Пробвай една снимка, как ти казваме, ще видиш. Не, не, не така, отдолу. Нали ти казваме, е на това ниво да е обектива. Абе не бе, тук да е телефон. А, е така. Е така. Да. Да. Ще ги светла и ще ги оправя. А, та, не, не, ще отговориш. Още един път трябва. Един път трябва. Не, мътни. Добре. Мътни, мътни, не знам. Ще дадем по светло. Мътни. Трябва по светло, да. С сина ми много хубави стана, дето снимах. И да протих там. Ме трябва през дина направо. Това е телефона, не е фотоапарат. А, точно така. Аз днеска си писахме с Пламен там, че той пуска от магазина и ни работи. Викам, ага, обърни един автомат, че не се вижда там, който снима. Питат, кой това? Кой това? Ми трябва да се вижда. Заредила стока и си прави реклама. Еми как, аз му споделям там. Е, тук пистолет от него. От тия съчми. И му викам. Викам да пуска. Викам да пуска видеа на това, дето на снимката. На снимката. Защото така се зарибяват повече. Кога ще седиш? Аз после почвам с кавала, защото после 10 часа трябва да се свири. Той е по-тихо свири, че това много пищи. Ма сега... Те тука не излизаш ли? Вчера излизах аз една приятелка, всички тези шатри за кандидатите. Направо ми се иска ги издуха вятъра си. Имаше много хора. Ама аз ги познавам почти всичките тук. Тогава като че минават повече хора, да дадам. Те минават, ама като са те тука и не ми обръщат внимание, аз хова по други места. Те някои си мислят, че свира към тях, ако не е шапката, те мислят, че свира към тях. Одея мина този Кирил Петков и аз нарочно свира да видим, нали така, поне се обърна, те не се обърна. И аз се там застанаха и свирих погребалния марш е тяло. Е, преди малко мина тук бяха шапката. Те тук бяха тези негови. И те тук ги увикват отстрани. Целият център ги увикват. И избягаха набързо. Колко е висок той? Той е май дръбен като мене, като тебе. Е толкова не. Не е висок той, така е по телевизия. Добре. Добре. Кило здраво. Аре, бе, ти поръча ли си гайдал? Ма, още я чакам. Еба. Още я чакам. Еба, още при колко години. И въобще даже не съм искал скоро да взема от интернет.
искам да отдам. Не, инструмент за фулчинг, това е да чупат прозорци, бе. Па то е ясно, аз съм пазикал. Знаеш колко пари стои един такъв фулчинг? Значи, искат ни сет за разбиване, на штанга за разбиване. За удар? 3800. Само за два таки елемента. Искат за чупенето на стъкла и зарязването е над 1200. Ти 1200 лет и... Ама ти трябва да ти го осигури службата, службата там трябва да мини през обществена поръчка и тази обществена поръчка си 3800, това ще излезе на 9000 лева. Да, на село, питам един детски, няма ли да седите нищо в двора, един пеш, на центъра, те кога някъде си играят малко. И после казвам на майка ми, викам, да я правим с градата, детската градина, 10 метра в град. И тя вика, о, ми той искал да правим детска площадка. Като проверих, 50 хиляди лева за детска площадка. Вие луди ли сте? Абе, я ги побърках сега, не знам да си дава фейсбука, до дете направиха оград. И накрая се оказа, че майка ми отишла, купила цемента, половите дала и мрежата, не знам пак ли тя. Отдила и с пикапът. И пак ги псувах. Метицата. И това вика, спите ден във вашата майка, умрете, трябва други да дойдат. Ами малко му затъмнение. О, аз ги побъркам. Викам, до деня правим детската града. И тя като ми вика, но за кого тази детска града, то няма... Не влизат вътре. Викам, как си пуснеш детето като пътя там, минават тирове. Викам, ти не мога направиш. И легнали полицаите, те минават 80 тирове. То е нормална работа. А, има. Фейсбука като напишеш и се побъркват. Не мога спи 3 дена, не спала кметицата за тази ограда. Дойдете нея направиха и побърках. Викам, веше от съдови бия с лопатата. Мъжът и ловджия, викам, аз имам калашници, това стрелям. Един циганин като минава 9 часа. Ма два пъти ме пита за желязо зад за къщата. Имаш много желязо. И като минава 9 часа. Аз чудово викам, ей, какво правиш тук? Ма то тук път. Ма ти какво правиш на този път тук, като няма никой там нивата. Викам, аз съм професионална охрана и стрелям. И нищо не мога ми да правиш, не мога да се оправиш. Ми аз няма да минавам такова. Ама мината година с въздушната един ком в газа, като го изрязках и баш чупи каруцата. Ма то 6 и 3 ли бяха в чашка. И тя с оптика такава, комета Феникс. Като написах един форум... Като написах един форум, няма отзиви. Само поздрави за тази пуща. Много.
Абе, те ли направиха лико посрещане на Йосиф, бе, бати кмета Гламав, то трябва да гръмнат. Нико там малко събиране знамената, тук трябваше по центъра, той е световен шампион, какво са пратно. Бе, то не е късно да се направи, то ще има някакво шоу, но трябваше по-голямо така, бе. Срамота направо. Ти какво каза, само малки плочи ли имаш? Аз тази път не съм я измил, още не съм я пускал, аз сега се занимавам с едни големи. Аз съм вземал такива малки, най-много до 3 лева съм. И те пак надраскани. Ба ти големи са дали по 3 лева. Тия малките, нали са по 2 песни, ама пак си и плочи. Ми аз такива ми трябват народните, чува някакво песен. Не всичко мога да се намери из интернет. Абе, да си ги слушам тия баш старите, има си някои деца, примерно известни такива, има някои детски са водат хумористичен фулклор. Баш тия старите си ги слушам, има даже много стари деца ги били още на бакелитените плочи. То много старо е такова, аз като съм ги слушал. Аз имах едни плочи, картичка. А, това да, пластмаса. Ма ти па, не знам телефона, ма кога се разберем някой ден. Маше мина тука, ти не си кажа, че се кажа. Бази ми да 5 плочи и ще дам там парите. Добре, кой ги носиш пасичките? Те сигурно бомбая. Ба, не съм бил, не сме пили някакво ми омаги. Да, аз сега почнах днеска на Илия Аргиров, една, трябва да запиша и втората страна, не може да запиша, трябва да излиза.
основащи на сборни такива, някакви, златния фонд на БНР, на Националното радио. И тя плоча първа, не се знае колко още има, по много нещо. Това пише да плочата, примерно, изданието 10 000 и кой номер? 10 000. То много нещо, завод Балкан, то нещо страшно било. А финландците са си възстановили техния кат, нашия Балкан. Нашия, кой ще го възстановят? Но има на три места в България, дето могат да запишат музиката на плоча, директно го строгова на плочата, на винил. А иначе плочите те са штампа, те са разпечатка. Той едно време плочите бяха, после да идоха дискетки, после... Аз да знаеш, да знаеш, четвъртък, петък и събота съм тук редовно. Неделята мома няма и до сряда мома няма, защото сега имам малко работа по село, ще ода на Варна. Ма четвъртък, петък и събота гледам съм тук, че има народ. Ти с какво се занимаваш? Аз иначе тук работа беше на строя. Инженер съм. И по какво си инженер? Хидравлика. Тук къде се учи? В Габрово ли беше? Добре. Аз щях да карам фотография висшия, ама се случиха други работи. Бая научих тук от пленските фотографии. Направо като ти дох, професора не знаеше някои работи. После се повърнах назад, почнах черно-бяла фотография ръчна. Нададоха ми проявители, такова. Ти музиката от тази знаеш, нещо чуеш? Дядо ми беше тапанджия, майка ми акордионистка, Вуйчо ми академика по кавал Любен Досев, баща му е създателя на Северняшкия. Академик Любен Досев в Пловдив. Той беше доцент, професор, стана академик. Защото той обикаляше, 6 години обикалял по старите кавалджи, които са живи, и е събрал всичко, каквото се знае за кавала от там, и той оттам става академик. Защото Милчо Василев е професор, но той не, няма такива трудове като него. Нашия отишъл, водил съм на стоп с колелета, обикалял като символа на Троян, Иван Хаджийски. Особено по Тракия, тук по нашите кавалджи. В тях са се събирали отначало музикантите, баща му Любен Цветан Досев от Новачени, работил е в това за цървулите, обувките да правят. И са събирали музикантите, оттам правят оркестър и после ансамбъл, вече става се върнешки. А другия ми по бащина линия, Огнян Христов от Въбел, баща му с кавала, той художник, цял живот е водил групите, коледари, мошоли там, дето има такива. А от нашето село е още свири след пенсия кавалджията на Филип Кутев. Георги Варбанов същия с бяла коса като тебе, само че по-нисък те. Той още свири там. Ти... После съм се учил, ама да ти кажа, че просвирих от една сватба, един кавалджия ми показа. Да, и аз знаеш какво ме интересуваше да я свира. Въобще не ме интересуваше да свира с кавал. Здрасти, гиш. Е така се прави бум. Аз ме интересуваше, ми се беше набила мелодията за извеждане на булката. Ела се вие, превива. И го има това. И като на турските сватби го свират с тяхната орнаментика. И Дъртия викаше, фаща е там на майка си акордиона, ще ти купувам аз. Той път да съм свирал на кларнет. Бе, викам, те всички цигани свират на кларнет, тя ще свира на кларнет. Тя си гледа работа. И те ми казаха, кларнетисти, виж, падат ни зъбите от вибрации. На тромпета. Имаше един, тук брада ли му расте, що е свири от малък. Зъбите му като картица навътре, дед натиска тук. То са натиска на зъбите. И казаха, ти ако свириш на кавала, вика, той е много безопасен инструмент. И това. Ако па нямаш па зъби и не можеш свириш на кавал, гайдат. Тя па е птен.
Ама гайдата иска яко напъване. Стари такива гайдари, те не могат свират вече. Имаше един... Колю Чунгаров ли беше? Де свириш и с тока ба гайди, той е родопчанин. Има цял филм за него. И той вика, не мога някой път, бе. Няма сила. И само вика, съм я надул, вика, така я държа в оркестра и те другите млади свират. Ма човека там си беше. Ти, ти като кой, ти не ходиш и някъде там, примерно някакви концерти там, някакви събиране там. Викат ме някой път за сватби, за такива неща, но... Гледам да не са някакви дати от сега, за след 3 месеца го мисля там. Защото ми е писнало това от сватбите. От 89-та година от малък съм тръгнал по сватбите, аз снимам с баща ми с камерата. Аз оттам се напълних с музика. То всеки ден с различни оркестри. Иначе акордиона, като го фана, ми преляга. Почвам да свира такова, ама няма кеф. Народното си и по-такова. Свирки такива. Имам гадулка, имам тамбура, трябва да я настройвам, два тъпана имам и народни инструменти. Ти от цигулки, разбираш ли? Къса буза? Не, имам една цигулка, взимах се тук от Сашо, викам давай всички документи за нея, защото няма да търсят полицаите тук. И той вика, те на един полицай тия цигулки, кой знаят да ги такова, ама ми даде, издай ми документ. И... Аз знаеш, какво ме интересуваш? Трябваше да направя една тръба с две струни. Примерно тук е направено кавал. И отстрани две струни и може да се свириш с тях. И мене ме интересуваш, там те са финни разстояния, такова да видя колко патака. Гледах и гадулка така е направена, тя на друга система. А има един мазариби по тия работи, струнните. Той работи в Кремона и гадулар, обаче там правил китари и се фаща и прави инструмент между цигулка и гадулка. Може да свириш и така, може да свириш и така. Защото жена му била певица и него с гадулката не го пускат по заведението, че било цигански инструмент такъв за мечкадарски. И той прави този инструмент и отида с жена си и се свири навсякъде с него. Ама единия път се свири като гадулка, после научил и цигуларските методи. Окей! И шибна един са на освестиш. И такова. И го кръстил на дъщерите си и да прилича на италианско име Марианели. Мария и Нели. С 6 струни инструмента има 3 пълни октави. Това е много нещо. Акордиона почти няма толкова. И обаче този инструмент ги има само на 2 снимки лош от интернета и защо не го правят, не мога така. Аз я хита в Америка и защото по цял свят един финландец го даваха, защото ние свират класика и метал там, излиза от тях и групи. Една цигулка тук се захваща по един особен начин, няма така да се изкривява рамо. Тук си ни колани. Държиш я, китарата в това положение, цигулката в това, виж тук се изкривява китката. И тя стои, цигулката е тук в някакво средно. И на нея може да свират и китаристи и цигулари. И е направена с практичета. И китарист като е фани, металисти направо чупат с тази цигулка. И то с практичета всички китаристи свират на него. И това вземат го и бас аз ти кажа, това е нов инструмент. Струва 1500-2000 долара, такова нещо. Обаче, много яко направено. Здрасти. И флейти има електронни. Аз имам електронна гайда. Така, малко сега примерно отивам, трябва нещо репетирам. Тук 12 часа, къде се дигна целият квартал с гайдата. Включвам се от това и си направя там някаква музика. На другия ден тук го отрепетирам с гайдата. Мяло че и по тия корона, лятни време, там слънчев враг, запад, където? Насякъде съм ходил. Те ми искат там да е плащан за място, не знам за кого, аз се бети газове. Аз отивам за 15 минути, правя... Някой път се е случвало за 20 минути 100 лева. Доде, дод, полицаите, ай, чао. Минаваме през слънчев враг, отивам, свира, те след малко, докато се усетат, о, 50 лева, ай, чао, стигнем до Бургас.
в Италия, в Венеция, изваждаме се ни кабага и дари свирим, те са 20 минути дойдоха, а ние вече имаме 200 евро. Ама не може от там да се свири. Да, да, от... Добре, важно те не задържат. Но... Има... По сватби се обаждат, някои има са пазаря, а, не знам, с кой викам, ба... Я не ме занимай. Аз сега съм с малко беби, ти ще ми се пазаряваш. Тъй. Не, думата ми беше дали има хляб в този кавал тук в България. Това ми беше... Има. Има. Аз с безнародната носия, тук като свирих, изкарам 3-4 лева. С народната по-добре. Защото те минават хора и са кефат, само е така, нищо не правят. Разхождам се, отида до някъде, те ми мушкат бабите 5 лева, викат, е така си ходи, така, така искаме. Тук вика, събуждай ги те, че са умрели от всякъде. Да, да. По-артистично изглежда. Но си прави дискове, защото искат. Дай да идем да те имаме у нас. Едните искат с кавала, другите с гайда. И сега с тия плочи аз съм сафанал да уча. Затова слушам плочите, да разбера как е направен звука на плочата. Защото то много особено. То не е като тия съвременните записи в студията. Там самия запис е различен, защото той се съобразява с това тясно каналче. Та игличка не може да има много големи колебания. То всичко нагоре и надолу е урязано. Обаче вътре са въвели в грамофоните един RIA контролер. И той придава една топлина на звука. То не е само плочата. Плочата, ако я пуснеш без този контролер, и все едно слушаш от радиоточката му. И този контролер, електрониката допълва това нещо. Те запишат с много високи, а това ти излъчва с много ниски, намалени високи. И то се уравнява. И това помага за грамофонния звук. И то голяма наука. Има един руснак, 2 часа един клип, той разправя защо има шум на толкова оборота, на толкова оборота. Защо сменят винил, а не преди е било бакелит. Много особено, той инженер и той. Не дай фърля тук, молец. Не, аз знам, аз за това държих ръка. И такова. Грамофонната плоча някой го би по звук. Има такива нови неща, ето, нали, надградено много над CD-то качеството. А, шума при грамофонната плоча е различен от шума на CD-то. На CD-то като спре паузата между песните и чуваш, то това та дразни, фоновия шум. На плочата шума е се едно дишане, такова лек вятър и то не те дразни, то това е топъл звук. Отделно, ако имаш лампов усилвател, още по-добре. Аз имам един грамофон Митра. Аз Ролков имам такъв в едно време и работи. Ама това ме, че като работи, изведнъж тръгва да това не мога. Мога да половината плоча да е свири, като да се чува, изведнъж увеличава оборот. Почва сега да губи нещо електрониката. Аз първо си купих един грамофон за 200 лева и той се оказа, че има някакъв брум и трябва да го връщам да го оправя и то дет ми го даде, защото не мога да се занимавам аз такова. После взимах едно Sony, пак за 200 лева, само че без ремък. Директен мотор. Това е още по-добро. И накрая вече ми трябваше се ядосах. Той е моят човек, дет ми дава плочи. Той има DJ-ски грамофон. Директно с USB влиза в компютъра. Направо призаписваш плочите. Няма да купуваш звука, карта няма такова. И изкарах парите, го взимах и това. То не мога да се купуват много такива работи с малко беби, ама се призорих малко тук лято. И сега новите плочи ги записвам на новия, старите на драскане на стари. И тъй. Голяма наука това с звука, това... Няма лесни работи. Ба няма, бе. Шоу бизнес. Чо?
Нищо не свети по тебе. Ah!
Мишо, знаеш, че сериала Петко Войвода в Турция е криминален сериал. Душман Петко Геурин. Да, бе? Да. Как ще го дадат Турция? Ти, чел ли си къв бунт било за Козия Рок на фестивала в Камни, къде? То станал война там. У нея полудели. Сега ние, примерно, като от извънземните, как ще се обясняваме всички филми и воюваме с тях? Същата работа! You know movie? You know movie? Знаете ли, че Петко Войвода в Турция е криминален сериал? Душман Петко Геурин.